Как се е пляснал само. Роднико! Ми родни спинка, а пък аз трябва да излезна сега. Трябва да отида да търся. Днес търся подарък до 10 лева за моята колежка. И всъщност това, което смятам да направя, е един страхотен комплект за Movie Night. Надявам се на нея доста да я хареса. Вени, ако гледаш видеото, не го гледай, спирай сега. Затова сега излизам и днес ще ви взема с себе си на една малка разходка. Днес имам по едно бомбонче от календара ми. Вие имате ли такъв календар? Не сте ми отговорили още. И ако имате, на каква тематика е вашия? Моят типично коледен, вече сте го виждали. Да, и так му си взех бомбончето за деня. И сега излизам! Искам да видите само колко мило. Съседите ми вече са си сложили коледен гирлянд. Много е готин. Наистина е много красив. За жалост, аз все още не съм си сложила. Ето това е нашата врата. Да. Но он си, който го направих, скоро ще го сложа. Живея доста високо аз. И всичко става с един такъв ключ, който има чип. За да слезна, аз съм на последния 10-ти етаж. Затова ще си попътувам малко в асансьор в момента. Да, няма как. Това е вече изхода и тук са ни почтите. Моята почта е 31. Днес обаче ма е празна. Онзи ден получих едно писмо от Канада и супер много се зарадвах. И ето така изглежда моят блок отвън. Тук имаме един фризьорски салон, едно студио. Всъщност за първи път влогвам навън в този блок и не знам хората как ще ме гледат. Ето там горе на най-високото живея аз, от дясната страна. Имаме и тераса и един такъв прозорец, който е малко ъглов. Тук долу имаме една пицария Море, се казва. Не знам ако сте от Пловдив, дали сте идвали. Но това е италианската уличка пък там надолу. Сравнително ново е абсолютно всичко в този район. Да, като изключим кофите за Букух. Да, и така. Това място, между другото, е много приятно. Хората от ресторанта тук направиха един детски кът за децата да могат да си играят. Не знам дали беше целенасочено към децата или към хората, чието деца идват в ресторанта, но и в двата случая е хубаво. Харесва ми самия този път, който е срещу нас, 174, защото има едно такова парко място. И под парко място искам да покажа. Хората се грижат за това нещо. През лятото е много хубаво. Много зеленено става и добре, че не са отворили самата изходна улица. Слушам сега пътя. Дано не ме блъсне някой. И тук има още едно заведение, Бухеми. Между другото, тук ни беше втората среща с Тан в това кафене. Аз си спомням, тогава бях с едни такива дълги коси, доста дълги, изкуствени, разбира се, но всичко беше доста интересно. Сега ще ме гледат доста хора и се чудят какво правя. Затова ще прекъсна малко и ще снимам отново след малко. Чао! Взема вече целофана. Слава Богу, до нас има една такава Сергеев, нали, за цветя. Защото не е Сергеев, то е едно малко пазарче тук на Хлебозгода. И слава Богу, още се намира целофан по тези места. Йей! Сега нещата ще са малко по-коледни, защото той е наистина много хубав. Продължавам да си вървя и тук ще дойде до едно малко магазинче. Установих, че... Много сладка курка. Установих, че понякога в тези малки всъщност магазинчета има доста по-интересни неща. Дорочи се казва. И тук ще купя колени чорапките, но да има, стискайте и паци. Един маник тук се разхожда много готин. Взех и коледните чорапи. Ето така изглеждат. Не знам дали се вижда, мисля, че се виждат. Много са приятни, супер коледни, мекички. Аз имам няколко такива чифта. Мисля, че ще са идеални за една такава Movie Night. Вие какво мислите? До много съм нацелила.
Днес времето е сравнително хубаво и аз се разхождам в квартала и хората продължават да ме гледат странно. И сега отивам към нашата цел, Т-маркет. Ето това е нашата крайна цел и аз сега влизам към нея. От тук всъщност ще купя нещата, с които ще правя топлия шоколад. Някакси много ми харесва този магазин. Ще е много приятен, но сега ще изключа, защото е забранено да си снимам вътре. И подаркът вече е купен. Много се радвам, че успях да намеря абсолютно всичко, което търсех. Обаче е доста голяма чантата и всъщност да. В момента отивам към вкъщи, за да мога да го седна, да приготвя ново маршмело, което ще бъде съвсем обикновено. Вие направихте ли си между другото от рецептата, която ви показах? Ако да, хареса ли ви? Получи ли ви се? И какъв би бил подарък, който вие бихте направили до 10 лева? Ако имахте всъщност някакъв бюджет да го направите това нещо. И това е от мен за момента. Вече става някъде около 4 часа и тук, както виждате, започва слънчицето да позалязва. Това отново е част от кварталът, в който аз живея в Тракия. Има доста стари блокове, някои по-нови между другото. В този блок мислихме да взимаме апартамент. Ето там, даже на четвъртия етаж горе. Много ми харесва този блок, но... Когато търсихме апартамент, за жалост собствениците ги нямаше в България и нямаше как да си вземем апартамент по това време. Да, и това е за сега. Изгасям камерата за момент. Чао! Чао! И така, аз вече съм си вкъщи и сега си разопаковам чантата. Взех туалет на народни, защото всяка седмица му сменям туалетната. Следващото нещо, което си взех, е кафява захар, която ми трябва, защото ми е свършила, пък и отделно за топлия шоколад смятам да направя в плика да сложа. Взех още ни пуканки за подарка, тези са с сиренце и надявам се да ги харесат. Аз нямам микроволнова и никога не съм си правила. Нещо ново намерих в Т-маркет днес. Бон шанс. Това са някакъв вид такива крополетки. Има ги с сирене и чесън. Има ги и с сметана и лук. И взех от това, защото бях по 1,40. А пък са по-здравословния вариант от чипсовете. Аз не ям в интерес на истината много тези неща вече. Но пък е хубаво понякога да ги има вкъщи. Също така взех желатин за маршмелото, което ще правя днес. Както и взех едни подправки, ригънче, босилек и чесън, както и пармезан. Това нещо ще го направя на един микс, с който ще мога да опаковам едно подарче за пуканките. И така, после крайния вариант ще го видите на снимка в Инстаграм. Мисля, че подаръкът ще й хареса доста. Надявам се. Ето ги отново чорапките. Аз наистина ги харесах тези чорапи. Много приятни са. Много са коледни, много хубави, супер топли. И мисля, че за една Movie Night ще са идеалния подарък. Аз си залавям за работа сега, защото трябва да едит на едно друго видео. Трябва да нахраня родни и имам сама и други задължения да върша. Благодаря ви, че споделихте днешната разходка си с мен. Желая ви усмихнат ден. Ще се видим утре в следващия влог. Чао! Обичам ви! Чао!